Здравейте, приятели! Аз съм Радост Тодорова. Добре дошли в моя канал! Предполагам, сте разбрали от заглавието, а и виждате, в момента ще си говорим за коса и по-конкретно как аз поддържам косата си здрава, блестяща, растяща и така нататък. Първо ще ви обясня. През 2016 година бях в Индия. Работих там като модел 3 месеца. Имаше моден ангажимент, който беше свързан с коса. Аз приех и това беше най-голямата грешка в живота ми. Съсипаха ми косата, точно за един ден я обезцветиха до розово. Не, обезцветиха я до бяло, след което я боядисаха розово. Розовите пигменти са изключително наситени и силни. И дори след като я потъмниха отново, на следващия ден, косата ми имаше някакви много странни оттенъци, тъй като розово с тъмно кафяво, стана зелено, после стана синьо, после стана рижево и въобще беше една ужасна бъркотия. Освен това ме и подстригаха много късо. Както и да е. Мисълта ми е, че тогава наистина косата ми беше в едно изключително ужасно състояние. Окълпазена от всякъде, беше, меко казано, съсипана. От тогава наистина се замислих как, по какъв начин в къщи, в домашна обстановка да я заздравя, да я накарам да се чувства отново добре, защото в крайна сметка всички жени ще разберат, ако косата ви не изглежда добре, вие самите не може да се чувствате добре. Да, външния вид не е чак такъв голям фактор, но в крайна сметка той е фактор и ако ние не се чувстваме красиви, няма как да изглеждаме красиви. Един малко като омагьосан кръг е, след което един любим мой фризьор, Горян се казва, ще сложа тук някъде неговите координати. Няколко месеца по-рано направихме едни много готини снимки с него, там всъщност се запознахме и тогава той ми сподели, че има намерение да създаде своя собствена козметика за коса, след което се свърза с мен, пожела аз да направя реклама в социалните мрежи на неговата козметика, която беше създал. Изпрати ми я, аз я пробвах, останах изключително доволна от нея и в крайна сметка продължих да използвам тази козметика. Затова и правя в момента това видео, защото първо, козметиката, която създаде той, веднага ви я показвам. Ето тази козметика. Вече сте виждали, ако ме следите в социалните мрежи, поста, за който говорех. Тук ще сложа някъде и снимката, която направихме. Бяхме в Израел, много добре си спомням. И Георги тогава влезе в ролята на фотограф, снимаше отляво, отдясно, от всякъде. Беше много забавно, много готино. Тези продукти се водят професионална грижа за косата и се използват в салони, професионални салони от професионалисти. Но тези продукти са на изключително достъпни цени, първо. Второ, вие виждате сами тубичките на продуктите, това е олио. И като цяло продуктите ги употребявате за много дълъг период от време, което наистина е важно, защото в крайна сметка купувате си професионална козметика, използвате я 5 пъти и тя свършва. Не е готина, не е оферта. Прекалено скъпо идва. Третият прекрасен фактор, който бих искала да споделя с вас и това е най-главният фактор, заради който аз се доверих изцяло на тази козметика. Тя е натурална и органична. С 99,6, ето показвам ви, 99,6, това е изключително много, процента натурални и органични продукти. Освен това, има още един фактор, който е много-много важен и за който не трябва да забравяте. Тези продукти са с УВ и топлинна защита. Какво означава това? Означава, че слънцето също, не знам дали знаете за това, но слънцето също уврежда вашата коса. УВ лъчите също увреждат, изсушават и въобще не са благоприятни както за кожата ни, така и за косата ни. Така че този Heat Protection има и УВ защита, затова и много го харесвам. И така, сега ще ви покажа каква е моята професионална процедура, която аз правя сама на себе си вкъщи в домашна обстановка. Процедура, която е дълбоко хидратираща. Първата стъпка е да изкъпете своя
своята коса. Аз преди малко излязох от банята, оставете това, че съм с грим, подготвила съм се, за да съм хубава за вас. Излязох преди малко от банята, така че косата ми е чиста, измита с шампуан. Това е и първата стъпка, която вие трябва да направите за тази процедура. Много внимателно сресваме косата, тъй като докато тя все още е мокра, докато скалпа по-точно все още е мокър, космите много по-лесно се изтръгват от корена си. Не бихме искали да останем без коса, нали така? Сресваме косата, за да ни е по-лесно нанасянето на продуктите. Оставили сме си кърпата на страна, защото след малко тя ще ни трябва. Втората стъпка е да нанесем активният спрей, той до половина вече ми е свършил. Това е дълбоко увлажняващ спрей за възстановяване и защита на косата без измиване. Забележете, той е без измиване. Аз обичам, когато си правя тази процедура, първо да го нанеса ето тук в корените на косата, тъй като той не омазнява косата. Ние вече сме я измили, нали, вече сме излезли от банята и това нещо го правим след като сме измили косата. Забележете! След което правим един масаж на косата, за да се разнесе... О, колко е приятна миризмата на спрея! Диша на нещо много свежо и чисто. Третата стъпка от нашата процедура е в една най-обикновена купичка да си смесим, забележете на любимата ми думичка, опитомяващият крем. Така, това е, ето показвам ви го и него по-отблизо. Той също е от 100% натурални вещества. В него има, ето виждате, УВ и топлинна защита, което означава, че ще ни предпази и от слънцето, и от топлината на сешоара, пресата, машата и въобще каквото използвате вкъщи. Това е опитомяващ крем за суха и непокорна коса. Не знам колко точно помпички. Сами трябва да прецените според това колко е дължината на вашата коса, колко е гъста тя. След което, любимото ми, 100% натурално олио от Моринга, ето показвам ви го. Това е наистина любимият ми продукт. От него сипваме ето тук в купичката. Колко? Десетина помпички. Така. Ще намажем косата, да кажем, от 10-15 см, ето така, от корена надолу, за да укротим тази коса, която е най-старата, така да се каже, която е най-изстрадалата. Няма значение как ще се намажете в крайна сметка, това е моят си начин, аз си разделям косата на две, след което започвам да нанасям крема. Ето така, вече сме намазали абсолютно цялата коса, краищата на косата с крема и олиото. В корените пък е спрея. Сега, може би около 20-30 минути ще бъдат необходими да изчакаме, за да проработят продуктите. Последната стъпка е да отмием това, което косата не е поела. Без шампуани и без нищо друго. След което ще се върна при вас, за да ви покажа крайния резултат. Изкъпах се с абсолютно чиста вода, както вече ви казах, без шампуани, без абсолютно никакви други продукти. Сега, следващата стъпка, отново с спрея, който е с УВ и топлинна защита, пръскаме в по-дължините на косата, ето по този начин. Ето така. Пръскаме навсякъде и разнасяме. По този начин, след като изсуша косата си, ще мога съвсем спокойно да я оформя с преса, с маша и въобще да не се притеснявам, че тя ще изгори от топлинната обработка. След което можете да изберете дали да поставите от укротяващия спрей или пък от олиото върху косата си, върху краищата, разбира се, за да ги подхраните допълнително. След малко ще ви покажа как изглежда косата ми само единствено изсушена с сешоар. Без преси и без маши. Ето го, опа, малко съм като лъвче. Ето го резултата след сешоара. Виждате, косата е много обемна отгоре, изключително добре загладена отдолу. Моята коса по принцип е доста рошава, доста лъв, буквално. Може да видите и как цялата коса блести. Ето така. Не знам дали се вижда хубаво.
Йей! Аз не използвам четка, издърпвайки, за да изправя. Просто суша на всички страни. И в крайна сметка резултатът е изключително добър. Сега ще си навия косата, тъй като вече сме я защитили с Heat Protection-а, с спрейчето. Ще я навия, за да видя дали ще се получат добре кадриците. След което ще сложа от олиото. Вие може, ако сте по-къдрави или косата ви е по-бухнала, да си сложите и от окрутяващия крем. Затова ви казах, наистина обичам мултифункционални продукти, тъй като в крайна сметка с три продукта имате цялостна грижа. Може да подхраните косата в корена, за да расте здрав косъм. Може да подхраните самия косъм отвътре с укротяващия крем и с олиото, след което можете да защитите отново с спрея косата си от UV-лъчите на слънцето или от термообработката на сешоара, на пресата, на машата. И накрая, за допълнително блясък, може да си сложите от олиото по краищата на косата, за да не цъфти тя. Обожавам тези продукти, изключително много, наистина ви съветвам да се здобиете с тях, защото аз съм много доволна. Това не е някаква реклама. Ей, тук, това, замисли, наистина ви ги препоръчвам, залагам си името за тези продукти, действат, много са добри. Не знам какво повече да кажа. Ако до сега не сте ми повярвали, значи няма и да ми повярвате. Просто си струват парички тези продукти. Препоръчвам ви ги. В момента приличам малко на старата френска аристокрация с тея белите перуки. Слагаме си 2-3 помпички на ръчичката от олиото. Размазваме хубаво и започваме да сресваме, така да се каже, с сърце кадриците. По този начин едновременно ще хидратираме краищата на косата, ще спрем тяхното цъфтене и ще направим косата доста по-лъскава. Ох, не мога да се нарадвам на блясъка. Долу в описанието ще ви сложа линк към Instagram, към Facebook, ще ви сложа линк към сайта, където може да видите и цените на тези продукти. Последвайте ме, последвайте и тях. Пожелавам ви... Какво ви пожелавам? Много усмивки, целувки. Много ми харесва, че има много годин обем ето тук. Това е от спрейчето.